публикуваха доклада за свалянето на пътнически самолет над източна Украина след месеци разследване. Ръководеният от Холандия екип потвърди, че полет MH17 е свален с ракета от земята. Следователите не посочват кой е виновен, а в Русия оспориха изводите им. Полет MH17 на малайзийските авиолинии е свален от ракета от зенитен комплекс Бук, руско производство. Това обявиха разследващите в Холандия. Ракетата избухнала вляво от носа на пътническия самолет. Той се разцепил още във въздуха. Международният екип не посочва извършител на нападението. По въпроса кой е стрелял се води отделно разследване, като резултат от него се чака след няколко месеца. Заключенията, обявени в Холандия, съвпадат с тезите на повечето западни експерти. Те смятат, че проруските сепаратисти са свалили самолета, мислейки го за украинска военна машина. Москва оспорва тази теза. Паралелно с обявяването на резултатите от холандското разследване, производителят на въпросните руски ракети даде пресконференция. Сегодня мы можем однозначно сказать... Днес можем да кажем със сигурност и ще го демонстрираме в презентацията, че Боинга на малайзийските авиолинии е бил поразен с ракетен комплекс Бук, с ракета тип 9М38, изстреляна от село Зарошенское. Според руснаците, само Украина разполагала с точно този тип ракети за установките Бук. В самолета пътуваха 298 души. Оцелели нямаше. Роднините на загиналите и до днес търсят истината. Но с напредване на времето губят надежда, че ще я разберат. Брайс Фредерик е един от убитите. Загива с приятелката си Дейзи, докато отиват на почивка в Бали. Мисля, че всички се страхуват от истината. И ако се окаже, че е виновна Русия, може да избухне конфликт. Все още пази вещите на сина си и не иска да се примири със случилото се. Трудно е да повярвам, че са мъртви, че няма да се върнат.